Колко често сте виждали сесия за обучение, която започва с 10-15 минути загубено време за свързване на лаптопи, проектори или за да бъдат презентациите видими за цялата зала? Когато информацията не е показана ясно и достъпна за всички, обучението става неефективно. Треньорите губят време, участниците губят концентрация, а резултатът – по-малко запомняне и по-малка ефективност. Проблемът не е в липсата на желание за учене, а в липсата на ясна визуализация и бързо сътрудничество. Тук влиза Атен Pro AV. С решенията на Атен учебните зали стават динамични и интерактивни. Видеостеновете показват едновременно всички материали, а безжичните презентации позволяват незабавна свързаност от всяко устройство, без кабели, без забавяния. Какво печелиш? По-бързо и по-ефективно обучение, по-ангажирани участници, по-малко време загубено за технически настройки, сътрудничество от множество източници в реално време. Превърни всяка обучителна сесия в ясна и запомняща се опитност, насрочи демонстрация и откри как Атен Pro AV ускорява процеса на учене.